в днешното видео ще отваряме фиксата. Не си мислете за 5-4 фиксата. И ногите паднаха. Сега 5-4, сега 4-5. Не. Са 33 фиксита. Буквално погледнете. В ръцете ми държат 33 фиксита. Аз имам някои вкъщи, от които има и някои, които са редки. Това видео ще бъде разделено на две части, от сега казвам. Но аз смятам да започваме. Първо фикси. За да ги оставя останали. Фикси едно. Салфетка на баба ти да. Повторка. И сега баба ти дам салфетка. Секунда. Така, готова съм. Това фикси не знам къде да го сложа. Ти как си ти? Турам го и тук. Защото тя ще има нужда от помощ, да знаеш. Втора повторка, Ендър Дракон. Само повторки, значи, само повторки. Вирджън. Нова повторка. Няма ли някой, който да го няма да ми се падне? Само повторки. Кокошка. Тя не е повторка. Не знам как ще събера 33 фикса потом. Следващо. Крава и не е да нямам. Имам ли крава? Не знам. Не, нямам. Не ми затваря прозореца. Ще е много тук. Малко ли го затвори? Първо, видяхте ли как се сакна тук прозореца? Не. Първо ще заредиме гориво, после ще ходим до аптека. Панда. Аз не я имах, обаче я загубих. Добре. Мари. Хора, това е последното фикси си. Почти събрах колецата. Тук хора, чао от мен и нека съберем 1000 лайка и ще има